Намираме се в град Девин и целта е да идем ето там горе на червения камък. Тук ще минем през реката по едно готино мостче. Има сняг, времето е перфектно. А там е студено. Улица Младост. Само Байер. И тук е едно страхотно малко ъгълче, кокошкарник. Его само 1 километър изкачване и се задъхах. Там е хотелчето. Времето е прекрасно. Малко се разсъбляках, че ще се свара. И това е бокуците навсякъде. Бокуците остават бокуци. Това е. А на това борче отгоре на върха е бял имейл. Страхотно. Точно на върха. И град Девин. Красота. На тази полянка видях 2 сърнички точно преди 1 секунда. Красота. И крайната цел. Червен камък. 260 стъпала догоре по европрограма преди 10 години. Ето Девин. Красота. Четиридесет минути от хотела. Перфектно.